Здравейте, хора! Това съм аз. Симеон съм. Днеска ще играем Roblox Rivals. Ще се поупражняваме. Ще играем 1 срещу 0. И ще играем 2 срещу 2. Нека от сега да започнем. Скоро съм 1009. Скоро ще съм гол 2. Това ще го направя много скоро. Очаквайте го, ако се абонирате и ако лайкнете видеото и ако харесате видеото, ще ви излизат такива видеа. Пожелайте ми късмет и да. Имам коледен скин на Фуен. Едно, 0. Моят отбор е 217 ранг. Да, ще го направя като приятел. Така. Взимам това. Така. Малко да полетим. 50-ка. Убихаме. Давай, ти можеш, усещам надеждата, че си много добър. Не използва ауто за разлика от мене. Давай. Не, ще умре. 100%. Другия. Има медкит на медкити. Да, дабъл и логика. Така. Браво, бе! Най-добрия, бе! Това се казва истински Rivals player. Никак не. Това ако беше 150, 50 така. Един патрон. 50. 50. На още 50. Окей. На 50. То се на 50. То се хилна. Айде. Изи. Много е лесно, хора. Защо те направих? Сам да си... Братле, ако умра, трябва да ти... Извинявай, бро. Много извинявай. Много извинявай. Много извинявай, бро. Ма те, нищо, че са от компютри, могат да... Аутото даеме на Леня. Да ги бъв. Моля. Той иска да е. Ако играем 2 в 2 с него, ще е... Окей, единия е. Айде, аз ще набих 50 с бомбичките. Ако не знаете откъде е този цвят, това е от ивента на Rivals, когато джойнах един път и ми го дадоха за фри. Да. Трябва да присъствате някои от евентите на Rivals. И да. Айде. Да. Много добро ауто. Пускам арчката. Ей, тук си. Как? Те са много хитри, иначе.
Да! Що не я използвах? Най-добрия. Лош. Най-добрия. Най-добрия. Много съм момент. Пах му. Това трябва да се учи. Носни. Мамка му. Спамер. На 100 бро. На 100. Можеш. Ти можеш. Усещам. Надеждата ти. Като тя гледа. И са тия движения, бе. Много скоп на го. Споко, бро. Няма за... Споко. Няма нищо. Моля ти се. Приеми. То се гол 2. То са ако ми приеми е много добър. Е най-добре. Моля ти се. Бро, моля. Аре, бе, бро. W, бро. И да чак. Най-добрия. Добре. Да, както вина. Как се замразявам сам? Може ли да ми кажете? Да. Така. На вас кой ви е най-любимия мап? Братлет. Носни. Опре си шибаната игричка. Уп. Пум. Имбе. Fun fact. Some splash damage weapons deal more damage if you went... не го прочето цялото, ама... Трябваше още 2 думи. Окей. На вас кой ви е най-любимия мап? Той на кой мап? Окей. От мен да... 239 ранг. Много е малко за мен. Най-слабите. Аз съм 254 с моето бро 217. Общо правя около... Пая. Вземам... Не. Той. Айде. Качваме се. Братлето. Не е толкова лошо от телефон или от таблет. Но повечето мисля... Браво, бро. Къде? Ето го. Това е от пица бънд. От един от бъндалите. Къде? Ето го. Тук долу е. Мисля. Качвам се. Че ме е страх. Защо си губя патроните на празно. Взимам нож. Ето. Братле. Окей. Давай. Аха. Давай. Взимам това. Айде, спамери яката. Пати. Спамерите майни да ги Най-добрите спамери. Окей, то си иска да ме много скопне. Спамери, мръсни. Не! Да, най-добрият спамер. Спамер. Майка ти да еба. Скоро пускам Арч катаната. Бойс. Опа, май ти на биг 50. Катая. Така. Ома. Айде, но скопнах го. Джиджи. И аз умирам. Да!
Да тъйба в фитила май да ти го нахакам. Взема Арч катаната. Той ще го запазва. Запасвам го. Аре, лайно. Не, шит. Опа, май ти набих. Да таят. Да таят. Да таят. Да таят. О май дейт. Art of Production. Този го направи на кайма. О! Плиз. Носкоп. Имам един патрон. Плиз. Капе! Да тайба в газа. Да тайба в газа. Да тайба в газа. Да тайба. Така. Но, о! Айде! То сме направи на пица. Окей, изи. Пиксел. Той как се казваше? RPG. Anything. Те ще използват RPG. 100%. Ако използват съм гей. Тоест, не, извинявам се. Не съм. Айде, да таят. Да веят. Не, RPG. RPG, мамка му. Аз мразя RPG-та. Откъде ми би 50-ка доспе? Айде, аз съм кукнат. Това е от Lucky Bundle. От Lucky Bundle. Да тайба фитила да ти го нахакам. Сега ще видите тия. Не! То се моя приятел е нуб. Айде, то сме на Биг Бая с катаната. Не! Айде! Да тайба в газа. Ама аз сега започнах, тъй че ще се поупражняваме малко. И после нова среща ще ви покажа някои трикове. Не се притеснявайте, хора. Споко. Ой, аз съм кукнат. Не сме кукнати. Да ги... Кнайф. Добре. Айде. Или да ти го нахакам. Да го ядат на единия. Къде е единия? И нищо не стана.
90 общо. Айде! Айде! Наби му хубаво! Кучко! Ареле! То с толкова ли е зле? Тъй като гледам, да. Гей! То се гей! Що няма ти да правим? Добре. Що те ще правим да тъй? Добре. Братлето! Айде! Дава ми. Айде. Айде сега да видите! Сега аз усещам, че ще се справя. Или не, пак 2 срещу 1. Усещам. Да, то си използва само нож, когато не трябва. Взимам това. Не. Не! Дава! Кукнате. Майка му! Трябва нещо да направя. И тъй. Не! Yes. Опа! Май ти набих малко. Айде! Окей. На другия му набих. Браво, бе! Машина. Иди, браво, бе! Най-добрия Локен. Копирач долен. Айде. Не! Да. Добре. Окей. Просто ще ви покажа може би този епизод ще бъде по принцип как играя Rivals и да се поупражним. Следващия, който е съвсем скоро, ще се разказва за някои тайни и някои тактики как да убивате хората и ще играя на ранкет. Тъй, че да, абонирайте се и харесайте видеото за още. Така, взимам това, не. Това и това. Не знам дали сме кукнати, ама тук, то скаква. Айде да го иба. Използва, браво. Но най-доброто ауто. По-добро ауто той няма. Да.
Да го иба. Най-ло... Окей. Те ще игра. Къде? Усети го е тук. Окей. Ще види келеша, ще види келеша, ще види келеша, ще види келеша. Той? Айде, арчката, ната. Опа! Да таят сега. Айде. Айде. Маджик. Окей, на 50-те. Изи. Окей, на 100. Тейте ел. Добре. Да тайба. Вгъзай дано да умреш. Така. Опа, майко. На 50 съм. Гейчо. Колко? Yes. Не. Умираш. 100%. Хора, просто не ми казвайте, че съм много. Просто се упражняваме. И да. То се иска да направи някои от триковете, които ще ви показвам някой път. Не, няма да го убиеш така. Няма да го убиеш така, гей ли си? Юсро Ребо. Тос не знае как да пише. Казва се Револе, не Реболе. Айде! Да тайба. Казах ли ти, гейчо? То се много топ. Трябваше да използваше такова снайпер. Оф, майко, че си топ! Не искам. Много мразя вече това оръжие. Искам. Те. Така му правиш 3 пъти още по-бърз. Battleground е топ! Топ! Гейчо! Писна ми от гейове като тебе! Да тайба! Така. Арчка танта дано да ми помогне. Айде! Тук стана мазо! Опа! Майда, пипа! Аз на колко съм? Хора, не виждам на колко. Но на страшно на малко.
то скъпна ви. Дайде, браво. Браво, бе. Топ ли е? Easy fish. Айде, 12. Окей. Окей. 50-ка. Айде. Бит. Какъв бит агония е? Опа. То се използва бърз райфъл. Айде! Да тайбо. Айде! Замина. О! Няма как да победиш. 100% няма как. Няма. На бас. Какво? W. Да ви е яд. Един ще умря, както казах. Не мога да го уча. Окей. Стана по един от триковете, които ще ви показвам. Ареч катаната не работи на пейнтбала. О, много на малко. Не! На 5 е бил. О, хора. Ако победим... Когато победим 3 пъти, видеото свършва, хора. Окей, трикът поработи най-сет. О, Art of Production искаш, ама... 75 XP. Да, ама няма да стане. Така, Art of Production. Тос, ако не спре да умира, ще го нахакам хубаво отзад. Да! Да тайба в газа. Когато на... Изи! Видя ли, бе? Бот да таят. Да вият. Един от 3. Ако победим с моя приятел още 2 пъти, видеото свършва. Тъй, че... Айде. Имам ли готов за приятелта? Battleground. Пак с тея. Защо фа. Защо, бе, бро?
Kabla. Oh, lele. Пайде. Заминаваме. Стана 3К. Не знам как. Айде. Много лесно е. Много са лесни. Не. Къде е Бурсук? Не. 2 срещу 1. Дай. Да. Тос няма да ги победи. Гаранция. Тос много добри хедшоти им прави, ама... Аре, Тос има минигън. Тоспа. Айде, кукнати са. Да ви е яд. О-о. Няма да те оставя да умреш. Колко бро. Видя ли? Но... Стана най-гадния. И най-лошия. На 50. На 50. Зареждам за всеки случай. Аз съм повече от Тоня. Ето го. Много е лесно. Аз наистина има минигън. Стана единият пак трик стана. Така ще го запася. Айде, просто ми е назадника направо. Дет съм. Сещам. GG. Не работи. Дайте, буквално 4 на 3. Тъпли се. Тапак. Тос кой спо? Гранейт ланга. Не, няма да стане. Няма да. Дет сме. Некъде. Браво! Не. Айде. Още един. Win. И свършва видеоклипа. Тейче 2 от 3. Какво? Сега искам Battle Ground. Battleground. На ранг
10 лева, господи! Окей. И на ранкет съм, добре. Поне пък един win от 10, защото в следващия видеоклип ще видите 10 игри там. Еми ще забележите пък един. Поне. Бъдете благодарни. Айди. Нож. Както усещам се. Не умирай, бро. Ще ти помогна някак. 45 му напих някак си. Не, бро. Браво, бе. Машина. То се гол 2, мисля. Къде е брото? Замразявам го. Или... Няма да стане. Това от стартер бъндала. Това е арчката. Много е готина. Катана. Блокирам го. То с баям набих. Ето го. Видях го. То ще е дет. Double headshot. Един от тях е на много малко. Ей то се. Имаш 3 патрона, бро. Внимавай. Тега! Yes. Добре. Не. Един патрон. Запази си ги. И другия на много малко. Да. Ето. С ко... Браво е, машина! Не можах нищо да му ударя. Окей. Заедно го убихме. Браво. Браво, бе. Катана. Нищо. Окей. Стом набих, ама другия го локна. Иде. На кое място съм? На първо. А, не, на предпослед. Нищо не стана. Моля. Айде! 37,5 като е сок. Село. Гол това. Братле, защо? Взимам това. Споко, брат, споко. Точно ми казва, извинявам. Не. Набим 10. Къде? Набих му бая, май. Да. GG.
Опа, майко! О, да! Айде да направим до 1300 точки и тогава спира видеото. И другия път ще видите много неща. Трябват ни още 70 точки и сме готови. Пожелайте ни късмет с едно абониране и едно харесване. Кои са? Dimension. Така. Банвам. Не, защо банах? Вземам това и това. Ти какво взимаш? Не, левна! 1 срещу 2. Нищо, хора, като ти загубя. Стопе. Няма нищо. Аз тук ще ги чакам. Не. Ще се боря. Те не са тук. Не може да бъде това. И братлето защо лесна? О, не! Не! И тук. Аре! Не, ще се скрия и тук. И ще ви направя малко магия. Какво? Косметлия! Косметлия просто. Куда нос? Куда използвам? Това да пълня с това. Нищо, хора. Добре, ще играем нормално, защото играчът ми левна. И това не се бои. Тъй, че може би ранкет ще играем другия път. И ще има страшно много изненади тук. Но ако стигна 90 абонати. Тъй, че Айде. С кой играем? Не знам. Нубове ми изглеждат. И са. Battleground. Защо винаги таката шиба на арена ми е любопитно? Защо нямаш цвят на снайпера? Това изглежда като пиксел и затова съм сложил и тук. Айде! RPG! No! Оп!
RPG. Но! Оп. 2 от 3 хора. Къде? Опа, 15. Къде си, ла? Окей, яо. Арчи катаната нищо не помага. 120 win streak. Трябва да го смажем. Това ще го направим. Ако не го направим, от начало. Къде е гея? Не е чест! Тоест, ако продължава да умира, ще е голям гей. Много е нуб. Това си личи от снайпера. Окей, добре, признавам. Добре. Много скопнах 50. Много скопнах 50. То сериозен ли е с мене? Добре. Къде? Как мразя те играят топа? Добре. Пак. Няма по-зле от тея. Честно ви казвам, хора. Просто пожелайте късмет. Симеоне, какво правиш? Няма да млъкнеш вече. И да, хора. И кукнати сме. Battlegrounds. Айде, пейнтбал сега. Да. Окей. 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 За сега тръгваме към добре. За сега тръгваме към лошо. Ако загубим, започваме 1 срещу 1, 1 рунд, 2 от 3 все пак, нали не е нормал. Да? Или не знам. Зависи. Йо, ето го, видях. Сега се качва горе. Как е? То се е хилно 100 про. Айде.
Да, банана, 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 банана. Айде, кукнат съм. Добре, както се разбрахме, 1 срещу 1. 1 от 3. 2 от 3. Яко. Направя 3 от 3. Видеото приключва. Тъй, че успех. Йоу! 220 ранг. Yes. Добре, бе, бро. Братлето, няма то. Уча, братлето. Уча, братлето. Аре, бе. Трябва да победя, хора. Окей, 2-1 е. Трябват ми още 3 точки и съм GG. Айде, бе. Давай. Йо.
О, малко повече купуваме. О, енергия пистолс. О. Три на едно е. Уу. Окей, още една точка и сме GG. W, братле. Братле. Това беше видеото днеска, хора. Абонирайте се и харесайте това видео и до другия път. Чао!